Слизане надолу с предна спирачка. Као. За първи път да слизам само тук с предна... О, не майко, гумата ми това стана. Денис, гумата си откарах, не мога да карам. Само да не ми блокира гумата. Ой, тръкам предна, Денис. Хопа, последното. Ох, майко. Падам! Не падам. Давай! Чакай! Давай ти си! Тръгна ли бе? Тръгна. Ойте. Знаеш кой е яко надолу с предната спирачка само?